Вие сте с борсовата информация на AgroTV, аз съм Георги Коситасев, здравейте. Публикуваният в четвъртък месечен доклад на Американското земеделско министерство не донесе много нови факти. Според експертите се очаква по-голяма пшенична реколта в Германия, Франция и Румъния. За Русия прогнозата е за 86 милиона тона, вместо предишните 85,5 милиона тона. В световен мащаб вниманието става насочено към бразилската царевица, която според Вашингтон ще донесе само 96,4 милиона тона при 102 милиона тона, прогнозирани през май. Подобни са очакванията и на бразилските експерти, които миналия месец оценяваха реколтата от царевица на малко над 106 милиона тона. В резултат на този песимизъм цените на царевицата в Чикаго се покачиха, докато при соята имаше значителна разпродажба с цел осребряване на предишните печалби. Ето и подробностите. В Чикаго юлската пшеница поскъпна с цент и половина до 683,75 за бушел, което при цена на еврото от 1 долар и 21,8 цента прави 206 евро и 13 цента за тон. Парижката цена на пшеницата от септемврийските доставки остана непроменена на 212,50 евро за тон, въпреки че при над 25 500 сделки бяха изтъргувани повече от 1,2 милиона тона. Американската царевица със срок на доставка през седмия месец на годината добави 8 цента и четвърт до 6 долара и 99 за бушел, т.е. 225 евро и 81 цента за тон. Леко нагоре е и котировката на европейската царевица. Тя записа плюс евро и 74 цента до 262 евро за тон. След като от августовските фьючерси бяха продадени близо 18 000 тона. До 15 долара и 44 цента за бушел падна цената на соята отвъд океана, което е минус 18 цента и половина за деня. В евро това са 456 и 46 за тон. А във френската столица рапицата от августовските фьючерси продаде 207 000 тона, но загуби 4 евро и 75 цента до 529 и 75 за тон. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.